Здравейте, зрители на БНТ и България в 60 минути. Днес са заедно с новините от щаба, от които стана ясно, че най-малките и учениците до 4-ти клас започват отново присъствено обучение от 4 януари. Най-често повтаряното твърдение е, че остава само седмица до бъдни вечер. Отмина си и тази година и дано с нея да отминава всичко лошо, дето ни се струпа. Ние пък в това предаване сме струпали толкова интересни новини и истории, че поне за час днес ще забравите за всичко, което ни заобикаля напоследък. Ето накрая кратко съдържанието на емисията днес. Сколко ще поскъпне цената на насъщния и да очакваме ли повишение на хлебните продукти? Записванията за програма Топъл обяд в Пловдив са до края на месеца. Коледните къщички в Бургас са изправени пред фалит. Да видим сега картата на България от графиката, на която съвсем ясно ще стане и за неориентиран човек като мен и за бдителни зрители като вас, до кои точки ще достигнат нашите репортери. Днес ето ги Силвия Русинова от Варна, Мирела Дончева от Велико Търново и Слави Илиев от Благоевград. Здравейте, колеги! Ние започваме, уважаеми зрители! Безспорно, COVID-пандемията засегна много отрасли. Отрази се негативно и на хлебопроизводителите и производителите на закуски. А всички знаем значението на баничката за българина. То баничката е едно на ръка, но ще поскъпне ли цената на хляба? И дали да очакваме повишение на хлебните продукти, Деси Малинова потърси отговорите в Благоевград. Очаква ли се поскъпване на хляба и хлебните изделия до края на годината или това ще се случи в началото на новата година? Ще ни каже сега господин Бакалов. Здравейте! Наистина има ли такава вероятност? Вероятността до нова година да стане не ми се вярва, но след нова година би трябвало да има малко увеличение на цените на хляба и хлебните изделия. Проста причина, че първоначално съхранението на пшеницата изисква много доста разходи, което е елементарно нормално да се задигне малко цената на пшеницата, тъй като тя от реколтата до сега е съхранявана. Това съхранение ще окаже влияние върху цената. Плюс това е нормално да се дигне, тъй като държавата за сега увеличава заплатите на хората, дига пенсии и така нататък. Нормално е и ние работодателите да дигнем заплатите на нашите работници. А за да дигнем заплатите на нашите работници, и ние трябва да дигнем цените, за да има някаква печалба, която да покриеме разходите. Какви са разходите последната година, господин Бакалов, и в условията на пандемия? Разходите са доста по-голями последната година, по време на пандемията, въпреки че по време на пандемията няма хора. Движението е много намалело, оборотите са много намалели. Има някакъв оборот, който нищо. Тук работиха 7 жени магазинерки, сега работи само една. Ако тази една може да се справи с работа на 7-те, значи нищо не е. Всички знаят, че всички обекти, всички колеги, нещата не върват добре, но всеки се старае да се справя по някакъв начин. Въпреки че всичко се увеличава, на олио и така нататък, и другите неща, които са консумативите за хляба и хлебните изделия, за другите неща, всичко расте нагоре. И затова след нова година ще има увеличение на всичко по-малко. Споделят и вашите колеги от бранша. Как се умяват да се справят последните месеци и как виждат следващата година? Това е много трудно да каже някой как го вижда, защото никой не може да не вижда края на пандемията, кога ще намаля, кога ще свърши и кога ще почне друга. Това просто никой не може да каже как ще дойдат нещата. Но другото е лошото, че държавата направи така, че да не помага на всички. Това, което направи държавата да дава субсидии, помощи на хората през банките, не е най-правилният начин. Трябва всичко това да мине през агенцията, данъчната агенция. Там всички данни знаят и там трябваше да преценят на кой какво да се полага. Да се реши едновременно за целия бранш. Не може един да получи, другия да не получи. Едните банки дават някакви неща, другите банки не дават пари.
Лично на вас как се отрази? Вие имате дългогодишен опит, клиентите продължават и търсят закуски, най-вече закуски, хляб и банички и различни асортимент. Намаля ли той драстично? Ами, оборотът е много драстично намалял. Хората, които са свикнали, докато те си идват закуски, обаче те по улицата ги нямат, те не излизат навън. Няма деца, няма ученици, града няма студенти изобщо. Нищо няма в града. Градът изобщо не е нищо общо с това, което беше нашия град. Той е почти пред фалит целият град. Нито едно предприятие не работи, нито една фирма не работи, няма нови да създават, няма нищо. До кога мислите, че ще може да задържите същите цени? Тези цените не са толкова фатални. Те 5-10 стотинки, които се увеличат цените, не са фатални за никой, нито за нас, нито за клиентите. Но просто е при това положение, че няма хора, няма движение, няма работа, няма нищо. А в същия момент данъците си върват, в същия момент наймите си върват, не искат да се намалят. И просто тези неща са много нерегулирани и много трудно се каже кой кога ще издържи, колко ще издържи и така нататък. Благодаря ви, господин Бакалов. Така или иначе, до края на тази година не се очаква поскъпване на хляба и хлебните изделия. Какво ще се случи през новата година? Обаче всички се надяваме това да е положително и за всички, не само за потребителите, но и за производителите. Да, надяваме се и вярваме, че следващата година ще ни донесе по-хубаво време. Не само у нас, бездомни хора има и в най-богатите европейски държави. По-рано днес президентът на Германия раздаде топла храна на бездомници като част от благотворителна кампания. У нас хората, които са затруднени и надничат в контейнерите за буклук, също не са малко и то само за да търсят храна. Ако сега някой от тях гледа телевизия и е от Пловдив, следващите минути ще го зарадват. Новината е, че 2700 души ще могат да получават топъл обяд и то не само по Коледа, а и през идните 4 месеца. Проектът е на стойност над 650 000 лева, а документите за включване в програмата ще се приемат до края на месеца. До момента в социалните служби по райони са подадени малко над 900 молби. Чува се проекта на общината, което сме доволни. Идваме, подаваме и чакаме. Още не се знае всичко. Подробности ще идваме, ще проверяваме. Кой няма да е доволен? Един обяд си е обяд. С него може да изкараме и цял ден. От моя страна няма проблеми. Виждам, че някои от другите, от колегите имат. Аз няма. На тия години съм доволен, че така съм се запазил. Кандидатите за подпомагането трябва да имат доход 363 лева. Ако единият от членовете на семейството отговаря на условията на програмата, а другият е с по-висок доход, но те доказват, че живеят заедно, тогава средномесечният доход се взема и ако той е под минимум, тогава получават и двамата. Топлият обяд ще се раздава на 12 места в 6 района на Пловдив. Обръщаме се към вас да призовете всички, които отговарят на критериите с ниски доходи хора, да кандидатстват в районните администрации. Обядът включва супа и основно ястие. Един път в седмицата хората ще получават и десерт. В момента други 250 потребители получават храна, която се доставя до домовете им. Коледа е съвсем близо. Броим и часовете до Нова година. Това е времето, в което празничните трапези ни събират с най-близките ни хора. Тази година заради пандемията не всички ще посрещнат Рождество с близките си, но дори и в най-тесен кръг празничната трапеза е от малкото неща, които пандемията няма да ни отнеме. Как да направим правилния избор за храненето си в периода между Коледа и Нова година, за да не ни се отрази храната негативно нито на килограмите, нито на настроението, нито на здравето ни? Това ще ни каже сега Силвия Русинова и доцент доктор Дарина Найденова, които включваме на живо сега при нас. Здравейте! Здравейте! Намираме се на един от пазарите в Варна, заедно с доцент доктор Дарина Найденова, която току-що излезе от кабинета си в Медицинския университет, да бъде с нас и да ни каже как по празниците е най-добре да се храним, така че да не навредим на организма си. Ние сме сред цялото това многообразие от плодове и зеленчуци, тъй като всички знаем, че все пак това са едни от най-най-полезните храни. Обикновено по Нова година най-вече наблягаме на цитрусовите плодове, но все пак
Да не забравяме, че на пазара са и нашите плодове, ябълките и крушите. Сега доцент Найденов ще ни каже на какво все пак да наблягаме, на нашите плодове или на цитрусите. Няма нищо лошо да ги смесим, т.е. разнообразно да се храним, да включваме и отнашенските плодове. Действително ябълката, крушата, райската ябълка са наши. Джулята също да не забравяме. И също така да ги комбинираме с тези толкова сочни, вкусни и ароматни, типични за сезона цитруси. Така че и едните, и другите. Така, от тук нататък обаче в календара ни предстоят наистина много празници, Рождество Христово, Нова година, много имени дни, все празници, които така са свързани с богати трапези. Каква тактика, доцент Найденова, да приложим, примерно да не се лишаваме от нищо, след това да направим хранителен режим или нещо друго? По-скоро не да правим хранителен режим, а някои елементарни правила да спазваме, които да ни предпазят от преяждане и от натрупване на някой друг излишен килограм, особено в този момент, в който всички сме по-обездвижени, много от нас работят от дома. Това, което може да се използва като по-универсални съвети, винаги на всяко основно хранене, дори и по празниците, да имаме изобилие от зеленчуци и салати. Тоест една голяма част от порцията ни да е пълна с салати, с пресни зеленчуци или пък с задушени, печени зеленчуци. В момента има и броколи, и карфиол, и цвекло, и тиквата да не забравяме. Това е едното нещо. Другото важно нещо е винаги да наблягаме на храненията, да включваме и някаква белтъчна храна, високо белтъчна. Дали това ще е риба, дали ще бъдат млечни продукти, дали ще бъдат бобови култури, ядки, месо. Това са все добри алтернативи. Тоест, идеята, съвета, който аз бих дала е по време на празниците да не прекаляваме с чисто въглехидратните храни. Тоест, тестени, сладкарски изделия, десерти, газирани напитки, алкохол, а по-скоро да ползваме повече зеленчуци, да ползваме едно разумно количество белтъчни храни, а пък въглехидратите да бъдат по-скоро за удоволствие, като черешката на тортата. Така, нека обаче да кажем все пак, че тази година празниците ще минат и под знака на този толкова неприятен вирус. На какви храни да наблягаме, когато става дума точно за този вирус, ако сме болни, ако се възстановяваме, ако ни предстои все пак сблъсък с този вирус? Знаят ли вече диетолозите кои са полезните храни? Категорично знаем това, кое би подобрило възстановяването на организма. Имаше само преди няколко месеца международен конгрес по клинично хранене, където стана ясно, че всъщност хората, които са с тежки дефицити на някои витамини, боледуват по-тежко и всъщност при тях има и сериозни осложнения. На първо място това е витамин D. Така че бих препоръчала, ако искаме добре да по-бързо да се справим с този вирус, да нямаме осложнения, да консумираме храни, които естествено го съдържат. На първо място източника на витамин D, това е мазната риба. Така че поне 2-3 пъти, дори за тези, които постят в този сезон, поне 2-3 пъти в седмицата нека да имат по една порция мазна риба. Това им гарантира както, че ще внесат полезния белтък, важен за имунната система, така и този важен витамин. Другото нещо много важно е да има разнообразни източници на селен. Селен, цинк отново са много важни за имунитета. И тук отново фаворитите са ни морските храни, постното месо, яйцата, ядките. Тоест отново един акцент върху тези белтъчни продукти. Тъй като споменахте хората, които по време на пандемията стоят вкъщи, работят от къщи, те все пак се движат и по-малко, стоят и до по-късно. Трябва ли да си направят хранителен режим или трябва ли въобще да променят хранителния си режим? Много зависи от това какви навици са имали на хранене преди това. Ако са имали едни сравнително здравословни навици, не е нужно кой знае каква промяна да правят. По-скоро да обърнат внимание да не би да прекаляват с по-калоричните храни, защото действително работата от вкъщи е свързана с по-малък енергоразход. И ние спонтанно, ако продължим да консумираме такова количество калории, каквото и преди това, ние почваме да качваме килограми. А за тия хора, които са имали нездравословно хранене и преди това, те по принцип е добре да помислят да вкарат някой здравословен навик. Това може да бъде, примерно, допълнителна порция плодове в рамките на деня или пък просто да добавят зеленчуци към основните си хранения. И все пак, сега по празниците, няма как да не се отпуснем и в един момент и да не приедем. Има ли някакъв начин, все пак, бързо организмът ни да се възстанови? Какво можем да направим? Аз не съм почитател на бързите методи, защото те обикновено имат странични ефекти по отношение най-вече на здравето. Да не говорим пък за килограмите, колко
след това по-бързо се възстановяват килограми, ако бързо сме ги загубили. Това, което бих препоръчала, ако човек наистина малко повече се поолее с яденето, да си даде време след това леко да се поразтовари. Тоест няколко дни след това може да се наблегне наистина на повече течности, чайове, вода, повече плодове, повече зеленчуци, по-нискокалорични храни, като примерно постно месо, извара, обезмаслени сирена. Общо взето тези храни биха ни били от полза в такъв период, за няколко дни поне да поразтоварим от висококалоричните продукти. Благодаря много, доцент Дарина Найденова, за храненето по време на празниците и по време на пандемията. Благодаря много, Силвия. Ако мога да допълня към експертното мнение на доцент Найденова, ще си позволя да кажа, когато човек седне на празничната трапеза, ако му се струва, че е толкова гладен, че ще изяде голямо количество храна, добре е да изпие една голяма чаша топла вода преди това и апетитът по-малко ще изчезне, ще отстъпи място на гладът. Благодаря много за това включване. Зимна гора в средата на декември, дървени къщички, празнична украса, коледна музика. Като приказен е коледния базар в Бургас, само че оттам заявяват, че вече са на ръба и са изправени пред фалит. Търговците твърдят, че работата им е намаляла с 80% спрямо миналата година. Голяма част от наемателите изнемогват, тъй като работят на загуба и не могат да покриват месечните си разходи. Традиционно коледните къщички в сърцето на Бургас събират хиляди бургазли и гости на града. Тук се извиват дълги опашки от чакащи, дошли да опитат вкусна българска скара. Тази година обаче липсват места за настаняване заради пандемията от коронавирус. Това е понижило интереса от страна на бургазли, а търговците отчитат по-ниски приходи. Цветна украса, мирис на печено месо и червено вино. Това е в центъра на Бургас. Все любими неща, които повдигат коледния дух. Не виждаме обаче приятели на почаша вино, които често идват тук дори по обяд. Днес е празно, а коледните къщички работят, за съжаление на загуба. Може би с 80%. Доста. Няма маси, няма къде да са подпрат хората. Естествено, че има загуби. Положението е трагично навсякъде. Но има дни с 50-60 лева оборот, колкото и смешно да звучи. Нали има заплати, нали има найми, нали има ток, нали има вода. Тези продукти, които са правят на лес дума, трябва има подготовка, има повече брак. Людмил наема за четвърта поредна зима коледна къщичка на централния площад. Печели малко, но не е променил цените в менюто. Споделя мнението на свои колеги, че липсата на места за сядане отблъсква клиентите. По-слабо е, просто няма как да не е. Като няма маси, няма хората къде седнат, дори на открито няма къде се казва къде е своя чашка винце и две кебапчета. И парадоксът е, че ходят по общински пейки, по градинки, с две думи, грубо казано, се хранят като кошари. Идват хора, но за кратко. Купуват си храна за вкъщи. Няма друг вариант, да. Всички хора питат, няма ли къде да седнем, нали, що няма маси, само поне да се сложиме нещата, защото е неудобно. Не може човек да ходи да по улицата и да се храни и да пие вино. Удобно ли ви е така? Не е като на маса, но какво да направим, така е. Всеки ден идвахме тогава. Сега вече, като не можем да седнем, минаваме и заминаваме. Липсват по принцип, да, не е много удобно. Къде се храните сега? Вкъщи. И така, вкъщи успя да замени любимото място за среща с приятели на чаша вино през празничния декември. А търговците продължават да опаковат храната с усмивка и с надежда, че тук скоро отново ще има посетители. Това е България в 60 минути. Единственото по рода си предаване, което посредством телевизионните центрове на Българската национална телевизия достига до най-отдалечените точки на държавата и ви показва живота на хората там, такъв какъвто е. Продължаваме до 18 часа. Ето как. Книжарница «Надежда» в Пловдив, в която работят младежи с интелектуални затруднения, отвори врати на ново място. Къде е то? Вижте след малко. Какво ще бъде времето през уикенда и в празничните дни ще научим от Хриси Балинска, която ще бъде наживо в студиото при нас. Онлайн уроци по народни танци ще ни покажат от Търново.
Не може да сте забравили онова великолепно стихотворение на Джани Родари, което се пее във вълнуваща песничка «Магазин за надежда». Ако можех да имам едно магазинче с две полички, бих продавал, познайте какво, «Надежда, надежда за всички». Има една книжарница в Пловдив, която се казва «Надежда» и наистина продава надежда. Особено за младежи с интелектуални затруднения, които работят в нея. Важно уточнение ще направя сега. Книжарничката беше на главната улица в Пловдив, но плащането на наема стана непосилно заради извънредното положение. Затова сега отвори врати на ново място. Въпреки трудностите, книжарница «Надежда» отново съществува, само че в блок 15 на квартал Тракия. Книжарница с мисия «Надежда» беше създадена по социален проект на Сдружение «Паралелен свят» преди 2 години. По време на извънредното положение прекратиха дейността си. В рамките на тези 3 месеца много мислихме как ще продължим от тук нататък, защото найма си течеше, въпреки че ние не работихме и ние задлъжнявахме все повече. И така всъщност решихме, че е по-добре да си дойдем в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, който ние така или иначе му плащаме наем, така или иначе нашите деца и младежи идват тук на различни занимания. Така се преместили на новото място, където има и работилница, в която младежите с интелектуални затруднения изработват различни предмети. Когато стартирахме с програмата, всичко беше прекрасно, защото имахме помощ, с която плащахме заплати. Но когато останахме на самоиздръжка, всъщност се молихме поне да можем да си плащаме наемите и разходите, които имаме. След приключването на проекта вече нямало пари за заплати нито за младежите, нито за техните родители. Аз им казах, че ние нямаме пари за заплати и най-вероятно часовете, на които те ще останат да работят, няма да бъдат 4, а ще бъдат 2. Никой не се отказа и в момента те работят по 4 часа, като 2 са им платени, а другите 2 са абсолютно доброволен труд. Сега младежите работят на 2 смени. Карат ги с кола, за да се осигури тяхната безопасност, докато идват на работа. Сутрин минавам, вземам ги от домовете, докарвам ги тук. Идеята е децата да не пътуват с градски транспорт, да могат възможно повече да бъдат предпазени. Заедно с родители от сдружението, тези дни младежите изработват коледни сувенири и картички. Митко, сега какво правиш ти? Релеф. Трудно ли се прави този релеф? Да. Деси? Да. Ти какво правиш в момента? Лепя стикери. С пожелание? Да. Много е важно да знам кой какво може да работи и му подбираме работа според неговите възможности. Така че, както виждате, създаваме се една поточна линия и накрая излиза красива картичка. Всички са единодушни, че работата дава самочувствие и увереност на младежите, които трудно биха си намерили работа на друго място. Владислава е тук заедно с дъщеря си Лили. Как и се отразява тук работа? Прекрасно и се отразява. Тя има стимул да излиза, да се среща с хората, да върши работа и да се чувства полезна. Въпреки липсата на средства, всички тук са оптимисти и дори чертаят нови планове. Смело продължаваме напред, мислим нови варианти, с какви други продукти можем да продължим, за да можем наистина да оцеляваме и тези младежи да могат да работят и да увеличаваме работните места. И се надяват на една по-добра нова година. Да сме живи и здрави. Това не е важното. Всичко друго се купува. Да свършим коронавирус. Да сме здрави и да сме доволни от това, което имаме. И повече усмивки. Ще свърши коронавируса. И тази година община Търговище осигури подслон на бездомни и бедстващи през зимата хора, за да няма скитащи по улиците, които нощуват под мостове и на различни обществени места. Местната администрация отвори къща, която е пригодена за приют. Така безпризорните ще имат подслон поне за празниците и поне докато навън е толкова студено. Ето тази къща има готовност да приюти до 6 човека, чийто живот е застрашен при тежки зимни условия. До този момент все още няма настанени, но базата е в пълна готовност да посрещне нуждаещите се. Осигурени са и отоплителни материали и условия за нощуване под надзора на общински служител.
За сега в момента метеорологичните условия са благоприятни, по-топла е зимата до момента, но очакваме с падане на температурите да има желаещи да отсядат, да нощуват при нас. Общо поддържаме в двете стаи по три легла. Начина на прием на хората след установяване на тяхната самоличност от органите на МВР, тези хора преминават задължително медицински прегледи и след това, като се установи, че те са в общо здраве, биват поемани от наши служители от сектор самоохрана и сигурност към предприятието, които съответно спомагат за палене на печките, поддържане на топлина в помещенията и съблюдават за реда в къщата. Имали сме случаи да приводяваме и хора от други градове с аварирали автомобили, за по една вечер са преспивали при нас. В условията на пандемия изискванията към нуждаещите се от подслон са по-строги, но въпреки това... Пак ще продължим практиката да бъдат, хората да бъдат приемани след преглед от спешна помощ, тъй като те самите нямат лични лекари. Така че оттам насетне, след като бъде приет съответно човека в дома, в приюта, сме осигурили дезинфектанти, маски, за да може да се спазват изискванията на здравните власти по повод COVID-19. Подобни места за подслон през студените зимни дни са сформирани и в няколко села от общината, повечето от които се помещават в сградите на кметствата по места. При влошена зимна обстановка те по същия начин се приемат, кметовете организират самото приемане на нуждаещите се. Важното, което искам да кажа, е, че хората, които имат нужда, трябва сами да пожелаят да бъдат настанени в тези помещения, защото насила, нали, няма как да го накараш да бъде настанен. Миналата година имахме почти през цялата зима настанени лица, особено тук в града, които лица не бяха, дори не бяха и от Търговище. Това е една добра услуга за хората без дом през зимните месеци. Община Търговище апелира гражданите при установяване случай на човек, който е без подслон и чийто живот е застрашен, да подават сигнал на денонощния дежурен телефон в Общинския съвет за сигурност. Щом наближат почивните дни, хората започват да си правят планове за събота и неделя. Особено сега, когато стана ясно, че курорти като Банско и Чепеларе пуснаха в ход съоръженията си. Ще могат ли да се карат ски обаче? Най-добре ще ни каже Хриси Балинска, която е в студиото при нас. Хриси, ще можем ли да караме ски и сноуборд? Да, всеки, който има желание, вече има и възможност. Но затова малко по-късно бих искала да започна с времето в момента, тъй като то илюстрира много добре и какво ще бъде времето през почивните дни. На картата се виждат облаци, а това завуалирано слънчице са районите с гъсти и трайни мъгли. В почти цялата страна е облачно и мъгливо, с изключение на планините, където времето е слънчево и много подходящо, вече не само за разходка и туризъм, а и за ски. Такова ще се задържи времето и през почивните дни. На следващата карта можем да видим температурите, които се очакват. Около нулата ще бъдат в сутрешните часове, а в следобедните, в зависимост от това дали ще има трайни мъгли и облаци, ще бъдат около нулата. В районите с малко повече слънчеви часове ще достигат до около 12-13 градуса и слънчево време в планините. На следващата карта можем да видим как изглеждат те дори в момента, колкото и невероятно да изглежда, когато навън е такава непрогледна мъгла и по този начин е, това е снимка от Витоша, изпратена ни от фотографът Благоя Момчилов. Нашите зрители, апелирам към тях да изпращат и те снимки и мъгливи, и облачни, и дъждовни, и снежни. На следващата снимка можем да видим и адреса, на който могат да изпращат. Това е времето, bnt.bg. А както ти каза, Банско отвори
Съоръженията са и ски пистите, някои от тях обаче. Да, разбира се. Да. Аз утре отивам да карам на Чапеларе в други ден, да, така че ще ви пратя отварят снимки времето, @bnt.bg. Сърдечно благодаря, за да могат всички да видят какво се случва. И като заговорихме за сняг, да видим и на следващата карта една малко по-дългосрочна прогноза. В понеделник на 21 декември започва астрономическата зима. Ще я посрещнем и с превалявания от дъжд, които на места е възможно да преминат и в сняг. И естествено най-често задаваният въпрос дали ще има сняг по Коледа. За момента прогнозите сочат повишена вероятност за валежи около 24-25 декември. Не е изключено наистина да посрещнем една снежна Коледа. Снежна и красива Коледа. Благодаря ти за това спокойно и експертно присъствие тук в нашия ефир. Ние продължаваме нататък. Благодаря. Новото време, уважаеми зрители, скоростно промени старите ни навици. Станахме по-дисциплинирани от хигиенна гледна точка, а думичката дезинфекция се употребява по-често от когато и да е било. Вчера в предаването видяхме как в Пловдив дезинфекцират автобусните спирки, а днес ще видите как една специална машина за дезинфекция на книги работи безотказно в регионалната библиотека Любен Каравелов в Русе. С тази машина се обработват заеманите екземпляри, така че да се избегне всякакъв риск от зараза. Нещо повече. В Русе читателите вече могат да ползват новата библиотечна услуга доставка на книги до дома. С това отговорно са се заели двама компютърни специалисти. Кои са те и как се случва всичко, ще ни разкаже Виолета Никифорова. Иновативната идея хрумнала на двамата компютърни специалисти още с обявяването на новите ограничителни мерки. Бихте ли ми казали как се зароди идеята и какво ви подтикна да действате по този начин? Идеята се зароди при обявяването на новите мерки против коронавируса в страната. И идеята беше да библиотеката да остане разпознаваема, хората да не запомнят, да не забравят. Като цяло решихме да брандираме цялата кампания книжко за разнос на книги по домовете, за да успеем хората да не запомнят, да не асоциират с такива неща като цяло. Имало ли отлив на читателите, това ви е подтикнало да действате по този начин, да ги доставяте книгите по домовете, по къщите? Да, със сигурност имаше отлив на читатели, най-малкото заради ограниченията за посещаемост на заемната. И има доста хора, нали, които са карантинирани, които нямат възможност да дойдат, страхуват се. Каква е вашата роля конкретно, когато се поръча една книга? Нашата роля е да приемем заявката, да я обработим, да намерим книгата, да се свържим с човека, да се разберем кога точно му е удобно да бъде доставена книгата и по какъв начин. А фактическата доставка кой извършва? Или ние, или колегите, разпределяме се тежестта. Какви са вашите наблюдения? Какви хора поръчват книги за доставка в дома си? Книги поръчват хора от всякакви възрасти. По-удобно е за тях. Не се притесняват за да бъдат в контакт с други хора, да присъстват, нали, да влизат в взаимна, където има вероятност да се съберат повече хора. За тях е по-сигурно и по-безопасно, след като ние доставяме книгите, нали, с всички необходими мерки. След това колегата, като се върне, се дезинфекцира напълно с ръкавици, маски, предпазни средства. Съществен момент е и това книгите да са безопасни, когато се върнат в библиотеката. Госпожо Евтимова, как ще дезинфекцирате книгите, когато се върнат при вас от читателите? Според Световната здравна организация, книгите трябва да се карантинират над 72 часа. До момента ние ги събирахме, седят 4 дни, преди, разбира се, да ги пуснем отново, да се взимат от гражданите. Закупихме една машина за дезинфекция и стерилизация на книгите. Това става за 30 секунди и гражданите могат веднага да си вземат книгите, които се връщат, без да има какъвто и да било здравословен проблем за тях. Хората така доста се притесняват да ползват и да вземат книги от библиотеката. Надявам се сега вече това да не е така. Колко са томовете, с които разполага вашата библиотека? Колко богата е тя? Над 650 хиляди, като в никакъв случай тук не става въпрос само за количеството на библиотечния фонд и за качеството,
А като качество Русенската библиотека притежава много добър фонд. Като поредици, които поддържаме в момента, колекцията на Михаил Арнолодов, колекцията на Захари Стоянов, разбира се, невероятната ни колекция от екслибриси, която всяка година благодарение на международния ни конкурс за екслибриси увеличава. Змей Горянин. Благодаря. Като следващ етап от този проект, който библиотеката е спечелила, ще бъде и закупуването на специализирана машина, с която ще се обработват с ултравиолетови лъчи помещенията. Интересно. Сега се пренасяме в Велико Търново, за да ви покажем, че човек има ли желание да направи нещо, винаги намира и начин. Доказват го десетки, дори стотици хора, отдадени на българския фолклор и танци, които намериха начин да повдигнат настроението си, докато залите за спорт и изкуство са затворени. Как се случва това, ще ни разкаже сега репортерът ни Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Здравейте! Навън е празнично. В навечерието сме на най-светлите християнски празници и затова е важно да поддържаме и доброто си настроение, празничният си дух. Както и ти каза, Мира, човек има ли желание да направи нещо, намира и начин. Преди известно време ви срещнахме с хореографа от Велико Търново Николай Корчев, който след като залите за танци трябваше да затворят заради противоепидемичните мерки, започна да продава заедно с шампионката по шах Цвета Галунова на пазара в Велико Търново. Те са доволни от това свое ново начинание, но фолклора е в сърцата им и, както виждате в момента, намират начин да радват и другите хора, макар и онлайн. Залата за танци продължава да бъде затворена. Допуснати в момента сме само аз и оператора. Виждате, спазваме и ние мерките. А в този момент Николай и неговата партньорка Ваня преподават онлайн урок на десетки, стотици хора, които ги гледат от целия свят. Здравей, Ники, открихме ли вече урока или да го направим заедно? Ще го направим заедно. Здравейте на всички онлайн плетенички, които са от 4 континента на земното кълбо. Здравейте на приятелите ни от Америка, здравейте на приятелите ни от Гърция, Канада и Япония. Колко време вече сте по този начин онлайн? Хората вкъщи тропат хора и ръченици, а ти пък им така и задаваш тънкостите на фолклора. Заедно с Ваня Гаврилова, с която сме колеги, а вече близо месец от втората вълна работим онлайн. Преди това от март до почти до началото на юни танцувахме онлайн. Така че винаги намираме начин как да бъдем близко с хората. Си чух и анонса на това, което казахте. Да, дали сме на пазара, дали сме в залата, ние търсим най-вече да бъдем близко до хората. Добре, сега предлагам Ваня да продължи с онлайн урока. С какво хоро започваме или с каква ръченица? Започваме с пиринско-кулско. Това хоро е от Пиринска етнографска област в размер 2/4. Трудно ли се преподава по този начин? Трудно ли е за хората, които стоят пред компютрите, пред телефоните си, тези сложни стъпки? Това, което ни споделят, е, че те не изпитват затруднения. Мисля, че повече затрудненията са за нас. Емоцията да сме само ние в залата и пред един телефон е по-различна, не е като да сме в пълна зала. Добре, нека сега нагледно да покажем. Ти продължаваш с урока, а пък през това време Ники ще ни каже как се зароди тази идея. Тази идея се зароди още на 13 март, когато се обяви първото извънредно положение в страната. В 15 часа ние бяхме първия клуб в страната. Още училищата не бяха започнали да работят онлайн, когато решихме, че ще работим онлайн с нашите танцори. А какво ти казват хората, които с нетърпение чакат онлайн уроците всяка вечер? Това, което се случва, например, септември месец бяхме на един фестивал в град Балчик. Там се срещнахме с над 200 човека, които са гледали онлайн уроците ни от цялата страна. Хората бяха изключително щастливи от това нещо, че се случва, че очакват ни. Просто хората казват, дори и да не танцувам,
ви слушам. В този ред на мисли всеки ли може да се включи в онлайн уроците и нещо много важно, струва ли пари това? Тези уроци, които в момента се случват тук, те са напълно безплатни за всички хора, за хората, които имат социалната мрежа в телефона си или в компютъра си, регистрация в нея, така че ние ги правим напълно безплатно. И всеки, който така иска да разнообрази ежедневието си, може да го направи, като репетира заедно с вас. Точно. Колко време продължава един урок и наистина какви танци разучавате? В един урок едно хоро ли разучавате? Тези сложни стъпки? Да, в един урок разучаваме едно хоро. Урока е с продължителност между 30 и 40 минути, според зависимост трудността на хорото. Припомняме и преговаряме уроците, които сме направили преди това. Нека сега да ви покажем и всъщност как се случва всичко това нещо. То става през телефона. Ники и Ваня си имат оператор. Здравейте и на вас. Здравей. Кажете ни, трудно ли е така да успеете да пресъздадете всичко това, което правят? Не, не е трудно. Има много желание. Хората са много, много ни подкрепят. Активни ли са хората? Задават ли въпроси? Имат ли възможност да питат по време на урока? Ами да, ето това са коментари. Тук, ето сега ми казват, че има някакъв технически проблем, който ще оправим. Някой път ни казват кое да повторим, на кое да наблегнем. Някой път, когато са хора, които са от целия свят, имат различен опит в народните танци, казват кое хоро иска да покажем. Тоест, това е една своеобразна обмяна и на опит, и на идеи? Да, точно така. И нова общност, нова, която продължава извън нашата зала. Ники грабна телефона и се превърна за кратко в оператор, обаче. Ники, всъщност преди началото на това включване ти искаше да отправиш едно много специално пожелание с много добро настроение и позитивна енергия. Абсолютно. Искам да отправя едно наистина пожелание за здраве, най-вече на водещият на предаване, водещата на предаването Мариана. Не, че не е заместено достойно, но със сигурност много ни липсва на екрана. Ей, с това хубаво пожелание от Велико Търново се разделяме. Всъщност искаше да отправиш едно предизвикателство към мен, да изиграем заедно едно право хоро да. На финала на предаването. Ще го направим на изпълнението на Елка Александрова, на песента Търновска царица. Ама да не ме затрудниш много сега. Едно обикновено право хоро ще бъде. Ама трябва и Ваня да се присъедини към нас, за да... така да бъде по-шарена картината, по-плътна. Това е от Велико Търново, колеги. Уважаеми зрители, не губете празничното си настроение, празничния си дух и помнете, че винаги, когато искаме да ни се случват добри неща, трябва да ги търсим. Да, трябва да намерим начин да ни се случат. Успокой твоите събеседници, Мирела, че Мариана се връща още в понеделник. Благодаря ви за това включване. Поиграйте си вие там. Впечатляващи носи, впрочем, на твоите събеседници. За тях ще разкажем в някои от следващите ни предавания. Това е България в 60 минути. Едно предаване, което е разгърнало възможностите си да докосва от край до край пределите на родината ни и да показва неща и събития за хора, които често се чувстват изоставени. Ако ви е интересно, останете си на БНТ-то. Даже използвайте краткото прекъсване, за да харесате страницата във Facebook и да пожелаете на Мариана Векилска да се възстановява час по-скоро и да се връща тук да си поема руля на предаването, защото аз имам друго. Продължаваме след малко. И тази година БНТ2 ще спази традицията в новогодишната нощ да ни предложи една невероятна феерия от народни песни, танци и празнични наздравици. На снимачната площадка в центъра на Благоевград сега е Слави Илиев, за да повдигне завесата около поредното издание на новогодишния концерт «Наздравица от песни. Здравей, Слави!» Весело е край теб. Здравей, Мира, с риск да прекъснем ритъма на работа на целия екип. Прекъсваме дейността на снимачната площадка, една от трите снимачни площадки. Тя е тук в Благоевград, за да разберем от извора повече подробности за новогодишния концерт, който са подготвили нашите колеги от БНТ2. На здравица от песни, със сигурност народни изпълнители от целия Пирински край
ще направят една незабравима вечер в навечерието на 2021 година. Повече подробности, кои са певците, какви са песните, ще разберем от водещата Деси Димчева. Деси, здравей! Здравейте на всички зрители на БНТ 1. За поредна година ще вдигнем нашата традиционна наздравица от песни от ефира на БНТ 2. Този е специален концерт. Той всъщност е традиционен, който се подготвя за нашите зрители. Освен утвърдените имена в македонската народна песен Володя Стоянов, Гуна Иванова, Иван Дяков. В ефира нашите зрители ще чуете такива имена, които за първи път се показват. Например, ще спомена Николай Пиренлиев, едно име, което може би нашите зрители трябва да запомнят. На него те първо ще го виждаме на големите сцени в България. Много от песните, които ще чуят нашите зрители, се показват за първи път въобще в ефира на България, на света, така че съм сигурна, че ще бъде много интересно. Как извършихте подбора на песните? Подборът не е случайен. Първо да кажа, че снимките са в три града. Започнахме с Гоце Делчев, след това продължихме в Сандански и всъщност в град финализираме снимките. В Гоце Делчев поканихме изпълнители, които са точно от този край. Ние обичаме да си оказваме от Неврокопско. Там нашите зрители ще чуят Боряна Карпузова, Ирена Паскалева и Николай Пиренлиев, за който вече споменах. А в Сандански са поканени емблематичните имена Володи Стоянов, Гуна Иванова, която е... За Гуна Иванова искам да кажа, че ще прозвучи една специална песен, която е традиционна за фолклора на Огражденския край. Всъщност тя е представител точно на този край. Добре, Деси, благодаря ти. Извинявай, че те прекъсвам, но искам от режисьора на Наздравица от песни, Румяна Ангелакова, да чуем и малко повече от кухнята. Трудно ли беше? Какви трудности изпитахте, Руми? Трудности не бих казала, защото човек като иска да направи нещо, той намира начин. Тази година концерта е в по-различен формат заради естествено мерките, които ние всички спазваме. Обикновено практиката е да събираме всички изпълнители на едно място и да стане много масово веселие. А сега сме в много камерен състав, снимаме изпълнителите един по един, екипа сме камерен, както казах. Но слава Богу, празник ще се получи и зрителите на БНТ 2 ще се забавляват, сигурна съм. Да кажем последно, че това е запазената марка на телевизионния център в Благоевград, на Здравица от песни. Така е, запазената марка е, слава Богу, хората ни харесват. И ни чакат, което нас ни радва. Благодаря ти, Руми. Само за финал искам да кажа кога зрителите могат да видят този концерт БНТ 2 на 31 декември 20 часа и 20 минути на Здравица от песни. Това е Мира. Благодаря ви. Освен песните и танците, няма по-добра рецепта за празнично настроение от приготвянето на коледни сладки. А когато тези изкушения се превърнат в шедьоври, носят усещането за вълшебство. Не знам дали сте забелязали, но професионалните готвачи рядко издават тайните съставки в рецептите си. За щастие, в следващите минути ще ви срещнем с една домакиня от Русия, която разкри пред нашия екип цялата магия на това изкуство. Здравейте! Приготвянето на коледни сладки е сред едно от приятните задължения на домакините през този сезон. Днес ще ви срещна с една русенка, която е превърнала този ангажимент в изкуство. Ние гостуваме в дома на Ивона Калчева. Здравейте, госпожо Калчева! Здравейте, благодарим ви за гостоприемството. Добре заварили! Кажете ни как един компютърен инженер като вас превърна в хоби правенето на такива красиви сладки, които граничат с произведения на изкуството? Това беше желание на моята внучка преди 8 години, когато за първи път започнахме да правим. Пожела да украсим коледните сладки и аз реших, че трябва да го направя заедно с нея. Започнахме да се интересуваме, четахме, гледахме в интернет и започнахме за първи път. Беше с най-обикновени материали. След това решихме да го превърнем в изкуство, да го направим много по-добро. И постепенно за 8 години се усъвършенствахме и правим вече, бих казала, на много добро ниво сладки. 8 години ви отне, за да стигнете до това съвършенство. Всъщност, колко време отнема изработването на една такава сладка? Ако
само една сладка се прави, което е много трудно, отнема 2-3 часа примерно. Но когато се правят няколко едновременно, понеже има периоди на изчакване, на изсъхване и така нататък, могат да се направят и повече. Примерно 20 на ден могат да се направят. А какви са продуктите, които използвате? Нещо по-специално и като техника, и като прибори, ако щете? Виждам, тук имате различни четчици. Ами, основно е медено тесто с мед, нашия пчелин. Върху тях зависи. Има много видове различни техники. Аз използвам няколко вида. Това е покриване с айсинг. Ето това е айсинга. След това декорация отново с айсинг. Оцветяване на айсинга, може само бели да бъдат цветни, различни видове посипки за декорация, елементи от фондан, които също са, ето тези тестенца, примерно. А дизайнът ваш ли е? Някой помага ли? Много от дизайните са мои. Има и много черпи от интернет, защото там има толкова много видове, че може просто да се улисаш какво по-напред да направиш. Но и много от тях са мои или импровизации от различни видове елементи. Кое е най-голямото предизвикателство при приготвянето и украсяването на такива коледни меденки? Най-голямото предизвикателство е довършването, рисуването, защото тази сладка, примерно, сега трябва да се изрисува. Да се изрисуват очички, ръчички, пръстенца, цветенца и т.н. И това всъщност е, което придава ефекта на цялата сладка. На тези, които пък нямат рисуване като тези, например, е украсяването с белия айсинг, последния, който е финни детайли, листенца, цветенца и така нататък. Кое е вашето празнично послание, което искате да стигне до всеки, който ще се здобие с една красива ваша сладка? Е, това вече е много труден въпрос. Да изкарат една приятна Коледа, да бъде здрава, щастлива, на всички да достави много радост и щастие в следващите години. Аз ви благодаря, че ни дадохте възможност да се докоснем до това вълшебство. А вие, уважаеми зрители, ако все още се колебаете дали да се опитате да направите такива красиви сладки, недейте. Дори да не ви се получат толкова добре, най-малкото ароматът, който ще се разнесе в дома ви от тях, ще допринесе за вашето празнично настроение. Такива бяха днешните 60 минути от България. Пишете на Facebook страницата ни какво ви е интересно, какво още искате да видите. Коментирайте всичко, което ви е на сърце. На мен на сърце ще ми бъде и утре да работя в екипа, който подготвя това предаване. Утре ще си вземем довиждане, но вие знам, ще продължите да гледате всеки делничен ден от 17 часа. Довиждане!